Имам информация за Политрон и то много голяма. Все пак продавам от 2006 година Политрон. Правил съм една презентация в Хилтън и една в Американското посолство. Политрон няма аналог на пазара. Има добавки, има масла. Това е номер едно добавка за масло в света. Политрон MTC Metal Treatment Concentrate, концентрат за обработка на метал. С тази добавка имам тест направен в София. 200 км и 100 метра по километраж, без масло от двигателя, когато е обработен с Политрон. Тогава поканих абсолютно всички вносители на масла и добавки да дойдат да направят същото. Никой не дойде. Защо? Защото след 2 км щеха да блокират. Политрон е номер едно на пазара. Тази добавка става за двигатели, скорости, диференциали. Абсолютно навсякъде. Навсякъде, където има метални части. Той се елиминира износването на двигателя, навлиза в самата структура на метала на микрониво, преобразува от оригиналния метал. Метал има кристална структура, кристална решетка, навлиза в самата структура на метала, не действа като другите добавки да прави някакво покритие, нали, което да не съдържа твърди частици, които причиняват вредни отлагания, а навлиза в самата структура на метала. Това е технологията. Изкарва всичко използвано преди това от самия метал и преобразува оригиналния метал в нов метален слой с големината на една молекула, който се износва поне 100 пъти по-бавно. Както казах, може да гледате клипа в YouTube. Аз карам автомобила 200 км и 100 метра без абсолютно грам масло, след източване на маслото от двигателя, с махане на капака, да се гледа как работи двигателя с ето това нещо. Има добавки за гориво, маслата са за 50 000 км пълна синтетика, полусинтетиката е за 25 000 км още у нея години, затова много хора, много от сервизите, нали, не искаха да работят с мен, защото викат, ти не убиваш направо. Те искат да продават масла за 5000 км и да правят ремонти, а викат, като сложат Политрон, няма ремонти и забравят да дойдат, идват след 3 години. Так, ако някой желае, нали, да си купи от Политрон, може да се обади на 03 7715 да използва код Петронатор, да каже по телефона: имам код Петронатор, и да ползва 15% отстъпка от мен. Повече информация може да намерите на polytron.bg, polytron.org като organization. Но това е най-доброто на пазара, гарантирам, защото от 2006 имам опит с него и смятам, че ми имате доверие. Понеже попита, за това отговарям. Който иска да се възползва. Живи и здрави!